Бе, камери го снимат, бе, как е? Това стане идеално после, защото има еспресо отзад. Ходи по мен, бе, ходи ни тук, не трябва да си губиш много. Не губа изобщо. Започен! Изпъни повече! Вот на камера снимай! О, бе, стига! Стига, гледай! Много се зависи всяка си пък. Гледни точки, бе, Но няма виждане, не има гледни точки различни. Я